Повечето хора, с които говоря, като чуят думата фастинг, веднага реагират. О, ти си луда да гладуваш. Или гладуването е вредно, не можеш да не ядеш. Нека ви кажа нещо, хора. Не гладувам. Ям си съвсем пълноценно. И не само това. Регулирах си хормоните, които преди това буквално си правях каквото си искат. Намалих нивата на стреса, излязах от тежък бърнаут, а като бонус свалих 11 кг за по-малко от 4 месеца. Точно тук обикновено всички се изправят и питат: добре де как? Ами просто. Фастингът за жени е различен. Той не ти забранява да ядеш любимите си храни. Не те кара да броиш калории или да се тормозиш, ако направиш малка грешка. Не изисква калориен дефицит, не изисква воля. Изисква постоянство. Фастингът можеш да го настроиш според твоето ежедневие. Дори и да си заета, дори и да имаш семейство, работа, хиляди задачи. Просто оставаш тялото си да почива известно време от постоянното храносмилане. Толкова е просто. И най-хубавото е, че фастингът за жени е съобразен с месечния ни цикъл. Той не вреди на хормоните ни, подпомага ги. Помага ти да се чувстваш по-спокойна, по-лека, по-фокусирана. С малки стъпки, всеки ден, фастингът за жени може да се превърне в твоето оръжие срещу упоритите килограми, срещу коремчето и паласките, които се опитваш да прикриеш, но и срещу умората, срещу менталната мъгла, раздразнението след обед. А това са само част от първите ефекти. С фастингът за жени аз се справих дори с гастритните кризи, които ме мъчиха години наред. Ако тази тема ти е интересна, много скоро ще излезе и книгата ми «Фастинг за жени», в която събирам както научни обяснения на водещи световни учени и лекари, така и моят личен опит и трансформация. Така че ако искаш да разбереш как да отслабнеш без диети, да си върнеш енергията и да помогнеш на хормоните си да работят за теб, остани тук, тепърва започваме.